Добър ден на всички. Благодаря на медиите за проявения интерес. За мен е изключителна чест и удоволствие, че имам възможността да ви приветствам с добре дошли на тази работна среща на Фискалния съвет на Република България, която провеждаме днес в нашия град. За информация на всички жители на община Сопот, държа да поясня, че тази среща е изключително важна. Фискалният съвет на държавата е независим орган, който наблюдава и анализира бюджетната рамка с оглед поддържане на устойчиви публични финанси. Също така бих желал да подчертая, че няма друга институция или орган с толкова сериозна и силна политика, както и принципи, които до към настоящия момент имат толкова знаково посещение в община Сопот. Всички знаете, че общината беше в изключително тежко финансово състояние, с множество финансови перипетии, които преди 4 години бяха едно бреме, бяха един тежък период за всички нас, както за мен като кмет, така и за колегите от общинска администрация, така и за всички жители на общината. И знаете, че преди 4 години за община Сопот не се говореше като родното място на патриарха на българската литература е нашия гражданин Иван Вазов, а се говореше за злополучната община Сопот, която беше давана за пример за провеждане на корупционни практики в държавата. С радост и с гордост към настоящия момент смело мога да заявя, че това вече не е така. Благодарение на усилията на моя екип, на нашата обща работа, ние успяхме да се преборим с финансовите недобори, с тежките юридически и финансови казуси, с които дадахме нови хоризонти, нови възможности на община Сопот да има своето ново начало и своето бъдещо развитие. Посещението на Фискалния съвет на държавата в момента аз се чувствам изключително горд и се радвам, че това е едно показателно посещение, което дава оценка за нашата работа, за нашата колективна работа в община Сопот, за това, че вървиме в правилната посока и това не остава незабелязано от най-важните институции в държавата и независими органи, като Фискалния съвет на Република България. За което искам да изразя своята благодарност на професор Грозданов в негово лице като председател на този фискален съвет и на всички членове на фискалния съвет, които отделиха от личното си време за да дойдат в Сопот и да проведат своето изнесено заседание. Изключително благодаря на всички колеги от общинска администрация и на всички граждани, които влезнаха в подкрепа на общината, разбраха тежката ситуация преди години, която в момента вече не е така. И смея да уверя всички вас и медиите, че община Сопот е финансово стабилна и това показателно посещение го доказва за пореден път. Така че благодаря ви от мое име, от името на общинска администрация. Сега ще дам думата на председателя професор Грозданов. Уважаеми дами и господа, и на нас особено е приятно да гостувам в това кипно градче и благодаря за доказаната възможност да проведем нашето изнесено заседание, което ще прочет чисто професионално. Имах съмнение да го направим преди изборите, да не се превърне в политическо мероприятие,
но съм бях убеден, че това няма да стане и ние ще гледаме на чисто професионално финансовата, така ще чуем за финансовата състояние на община Сопот. Моят състав, членове на фискалния съвет са на ваш познатия ви професор Григорий Базов, ректор на Висшето училище по застраховане и финанси и бивш заместник министър на икономиката. До него е госпожа Дора Андреева, бивш заместник министър на финансите и ръководител на Националната агенция по приходите. Колегата Юнал Пасим, бивш заместник министър на икономиката и депутат в три парламента. И с мен в екипа ми са и експертните сътрудници Диана Металова, доктор Диана Металова от УНСС, доктор Десислава Калчева, тя се към фискалния съвет, доктор Джеймс Йоновски, който е вече се нещава след два месеца най-късно, Джеймс Йоновски. Атанасов, административен секретар на фискалния съвет. Ние оценяваме, че финансите на общините имат важно значение за финансовата стабилност на публичните финанси. Стабилността на публичните финанси. Затова имаме намерение да разшириме нашия обхват на наблюдение, тъй като до сега наблюдавахме само бюджетите на държавата, на правителството, на Националния осигурителен институт, на Националната здравноосигурителна каса, но сме убедени, че финансите на общините също трябва да бъдат наблюдавани и да се дават становища за тяхното развитие, за да може да осигурим финансовата стабилност на страната, защото практиката показва, че именно при разруха на общинските финанси настъпват и проблемите на цялата държава. Защо избрахме община Сопот? Защото според мен ще трябва да посетиме различни общини от различна величина. Малките, средните и по-големите общини, за да се запознаем с финансовите проблеми на така, представители на малките общини, на средните и на големите общини и съответно да имаме възможност при своите становища да даваме и определени препоръки за тяхното бъдеще развитие. Така че нашата дейност в това направление ще се разширява и аз съм убеден, че това е правилният път, стига да не се превърне в политически мероприятия. Затова ние, като минат местните избори, тогава ще направим посещение на община от среден тип. Но рискувам да започваме с малките общини преди изборите, като се надявам, че посещението ми ще се оцени като чисто професионално. За целта сме подготвили и един доклад, подготвил го е доктор Десислава Калчева, бивш директор на ФЛАК,
и тя ще направи съответна презентация, свързани с проблемите на прогнозирането на общинските бюджети и съответни препоръки за преодоляване на тези проблеми. Благодаря още веднъж за дадената ни възможност, за поканата и пожелавам една ползотворна среща. И аз ви благодаря, професоре. Сега бих желал да дам думата на председателката на Общинския съвет, госпожа Мариана Кацарова. Госпожо Кацарова, заповядайте. Благодаря, професор Кожданов. Уважаеми членове на Фискалния съвет, за мен е изключително чест и привилегия да ви приветствам с добре дошли от името на местния парламент. Мисля, че притесненията на професор Грозданов, че това би се превърнало в политическо събитие, са безпочвени. Ние разчитаме на вас, ние знаем за вашата компетентност и аз истински се надявам, че днешната среща ще бъде среща, на която ще отчетете какво сме направили в малка община, какво се опитваме да правим, но още повече се надявам, че от това, което чуем от вас като професионалисти, ще бъде една основа за бъдещи коригиращи действия, все водени от една посока. В една посока. Да живеем по-добре и по-добре в нашите общини, защото българина все още не е толкова мобилен и мисля, че правилният подход е да се създават условия да останат по родните си места и да живеят добре. А точно ние, общините, сме тяхния първи досег с политиката, с финансите. Длъжни сме да го правим по правилния начин в интерес на хората. Благодаря ви още веднъж. Добре дошли. И аз ви благодаря, госпожо Кацарова. Сега, преди да започне основния доклад на госпожа Калчева, бих желал да дам думата на, така да се каже, моят финансов министър в община София, заместник кмета господин Николай Новаков, който е по финансовата част, за кратък коментар по темата. Може ли да се възползвам от това право, което госпожа Калчева да някой да ставя сменим доклад, тогава да се... Разбира се, да, да, въпросът беше да... Ако няма да направим някаква близко. Ако имат нещо по финансовата част, не знам, започнем с нея, защото нашата е в планирането. Не, ние започнахме с финансовото състояние на общината, но се уверихме, че през последните години наистина се наблюдава съществено подобряване и като цяло вие вътрешните препоръки си ги знаете много по-добре от нас. Не, за мен е по-добре, понеже имам лична емоция за тези цифри, ако може само... Остава планирането ми е интересно, ако някакви може да се запознае, пък знаете, че с вас от фонд това ще нещо върхаме. Добре. Добре. Благодаря за думата, благодаря за поканата и за честта, така да ви кажем няколко думи по темата за подобряване на средносрочното планиране. Защо се спираме на средносрочното планиране? Защото то дава доста добра оценка на настоящите и бъдещи финансови условия на общината. Може който е спорта? Да. Представлява основа за ефективни и целенасочени решения на местната администрация и идентифицира бъдещите тенденции в приходната и разходната част. Като цяло на база моя предходен опит бях стигнала до заключението, че средносрочното прогнозиране и планиране на общините се следва една инерция и като цяло не влизат в по-детайлната оценка, като тръгнем от Министерството на финансите, там като видим средносрочната прогноза, също си върви по някаква инерция. Затова целта е да се влезе по-в детайла и да се придобие по-ясна и конкретна представа за бъдещото развитие на общинските финанси, да се потърсят възможностите за незабавни и дългосрочни въздействия в общинските политики, целите и представането на услугите за местната общност. И също така да се следват добре възприетите практики в западните държави по отношение на общинското планиране и да стане една неразделна част от годишния бюджетен процес на общината.
Прецизната прогноза позволява да се подобри ефективността при вземане на решенията, свързани с поддържане на фискалната дисциплина и предоставяне на по-ефективни и по-ефикасни публични услуги за местната общност. Като цяло препоръките са разпределени, ако може да след. Благодаря. Са разпределени в няколко условно обособени етапа при средносрочното прогнозиране. На първо място определяме допусканията, след това събиране на информация, проучвателния анализ, избор на методи за прогнозиране, съответно осигуряване на достоверност на прогнозата, обвързване на програмата и стратегията за развитие на общината с резултатите и така много важна част – запознаване на местната общност с основните мерки, резултати и съответно базовите допускания, на които стъпва общинското ръководство. При определяне на допусканията е важно да определим на първо място времевия хоризонт. Всичките знаем, че имаме задължително условие за 3-годишно прогнозиране, но тогава, когато общината ползва привлечен ресурс дълг, е хубаво и препоръчително тази прогноза да бъде удължена и да има данни за развитието на бюджета на общината за срока на съответния кредит. Нали, аз като експерт, който е работил 15-20 годишни прогнози, знам колко е трудно това и колко така се притеснява всеки един експерт дали ще доближи истинската част на нещата. Но поне, когато съм сравнявала прогнозите, първите 3 години излизат с много малки разлики, тъй като стъпваме на основните базови параметри за местните данъци и такси и съответно към трансферите се подхожда малко по-консервативно. Също така е важно каква политика да се следва при изготвянето на прогнозата. Тук имаме 3 различни опции за изготвяне на оптимистичен, песимистичен и реалистичен сценарий, като реалистичния за представяне към официалните институции. Но в случай на възникване на финансова криза, така както се говори в бъдеще, че такова нещо се задава, е добре общината да има един консервативен анализ със съответните буфери финансови, да се знае, че по този начин ще се действа в така ситуация на риск. На следващо място е важно да се следят политическите и законодателните промени, съответно различните доклади на Националното сдружение, на Бюджетната комисия към Народното събрание, изминава си едно определено време, докато дадена законодателна идея промине в закон, но важно е да се следят абсолютно всички така новости в законодателството, касащо местните финанси, за да има така общината една предварителна възможност да отреагира на съответните готвени промени. Също така е важно да отчетем върху кои местни приходи и разходи може да направим местинското планиране. Защото, примерно, приходите от лихви такси и настойки, приходите от такси от техническия административни услуги са доста променливи и не могат да ни служат като база за устойчиво финансово планиране. Също е важно тук да се подхожда за внимание към приходите от продажба на имущество, понеже често в общинските бюджети, вие знаете, това се залага като балансиращо перо и в края на годината една финансова институция, като оценява изпълнението на бюджета, това се оценява негативно. Т.е. заложили сме определен процент приходи от продажба, които не се реализират. И това води до спад на процентното изпълнение на цялата приходна част на бюджета. При основните допускания следва да се вземат под внимание и различните отчети и прогнози на Евростат, на Европейската комисия, Световната банка, Международния валутен фонд и другите външни източници за общината, като може би вие думате, има си такива абонаменти към бюлетини, които да регулярно да постъпват информации при вашите служители. А на следващо място това е тенденцията по отношение брой, гъстота, структура на местното население, възрастовата структура, децата в детски градини, ясли и съответно прогноза се намеси за изменение на демографската структура, която периодично се актуализира. На следващо място, заетост и безработица, оценка на инфраструктурата, което също е много важно, защото често се случва да се неглижират капиталовите разходи за сметка на оперативните. Тук е важно да бъде запозната местната общност, кои са най-така образно казано блоките на общината по отношение на капиталовите разходи. И в случай на ползване и на дълг, хората да са запознати защо и как се тегли този дълг и с какво ще се подобри техния живот.
Също така прогнозата на Министерството на финансите е важно да бъде включена в прогнозите. Там като цяло няма разбити детайлни данни за общините, но примерно може да се даде процентното увеличаване в държавните трансфери и то да се имплементира върху съответно прогнозата на самата община. И в графа други може да сложим изменението на жилищния фонд, пазара на недвижимите имоти, етап на икономическия цикъл, лихви по депозити и кредити и тук може да доста места да се изброят. Следващия етап е по събиране на информация, като тук включваме акумулиране на суровата статистическа информация, но нещо много важно, имплементиране на експертната оценка на служители в различните дирекции на общината. Много е важно да има екипна работа и да се даде възможност на всеки един отдел, на всяка една дирекция, да има своя принос, своя дял в самата подлога на общината. Препоръчително е поне анализ да лежи на поне последните три приключени бюджетни години. И е важно експертната оценка да бъде ясно и проследима, допусканията да могат да бъдат доказани, като цяло да има някаква документирана среда, да е ясно кой къде е взел съответните данни. И препоръчително е събраната информация за целите на капиталовата програма, също да следва своята устойчивост. Днес в общия случай имаме една капиталова програма за една година, която съответно среща доста трудности за реализиране, както всички знаем, поради липса на ресурс. Тук може би нещо малко да се вижда как тече ежегодно, дори ако ще тъй като дял от данъците на общината, къде отиват и да си изпи тази програма с съответните инфраструктурни обекти и полека-лека да се изпълняват, понеже всички знам, че това е най-сложната и трудна част за всяко едно общинско ръководство. Във връзка с проучвателния анализ, препоръките са по отношение на бизнес цикъла, където трябва да се съблюдават доколко приходите и разходите варират в зависимост от икономическата активност или са по-скоро независими от бизнес цикъла, доколко пазарните си оказват влияние, като например разходите за социални структури, всички знаем по време на криза възникват други допълнителни разходи за местната общност, демографските тенденции и връзката им с предлагането на различни публични услуги и съответно събирането на местните приходи. Извънредните събития и аномалии, които трябва да бъдат разгледани в исторически план, съответно да бъдат изчистени в бъдещата прогноза. И съответно взаимовръзката между отделните промени, като се търсят определени взаимоотношения, които се имплементират в прогноза. При избора на метода на прогнозиране най-общо могат да бъдат предложени три метода. На първо място е метода на така наречената екстраполация, който се прилага най-често от експертите и той се базира на така наречения трендови анализ. Тоест изследваме какво е средногодишното нарастване на приходите и разходите местните съответно в общинския бюджет. Като тук е препоръчително, ако може 10 години да сложим като динамичен ред, ще получим по-добри резултати. Идеята е да се проследят тенденциите, на които лежи местния бюджет и да се въведат основните изменения, които следват съответните пера в бюджета. Изчислява се средногодишното изменение на отделните приходни и разходни елементи и след това на база историческите резултати се преценява какво да бъде нарастването на приходите и разходите. Но тук съответно се въвеждат и другите елементи, като жилищния фонд, допускания за нови сгради, въвеждане в експлоатация и така нататък. Следващото предложение е регресионния анализ, който представлява статистическа процедура, която се основава на взаимовръзката между независимите и зависими променливи и се предполага, че съществува линейна връзка между отделните елементи в бюджета. Идеята е тя да се проследи и да се въведе също в бюджетните практики. На следващо място е хибридната прогноза, която комбинира експертното познание и трендовия анализ. Тук освен трендовия анализ, който е по-скоро математически и статистически метод, добавяме и опита, минали опит на експертите, които могат да кажат при такива условия в миналото какви резултати са се постигнали в местната общност.
Тук на помощ идват и програмите като SPSS, EViews и Excel, които могат да бъдат в полза при моделирането и планирането. Също така може да се използва като допълнение към средносрочното планиране, прогнозиране на паричния поток по прекия метод, където съобразно с спецификата на общинските бюджети се разделят приходите и разходите на местни и на държавно делегирани и отделно се следва оперативната част на бюджета, финансирането и капиталовия бюджет. Като в капиталовия бюджет условно, тъй като не може да вземем всички данъчни и неданъчни приходи, които отиват за финансиране на съответните разходи, въвеждаме приходите от капиталовите трансфери и приходите от продажба на нефинансови активи, които са ни базовия източник за финансиране на инфраструктурните разходи. За достоверността на прогнозата е необходимо да осигурим прозрачен процес по време на цялото планиране. Ние се убедихме, че имате добър и работещ сайт, на който са качени доста неща и добра информираност, която се предоставя на населението. Също така е добре хората да знаят кои са основните допускания и кои са факторите, които оказват влияние върху това, което се прогнозира. Т.е. да знаят техните пари какво се случва. И тук на помощ идват различните прогнози от НЕСИ, които могат да ви бъдат така гръб на прогнозата на Европейската комисия, на Сдружението, на OECD. И не на последно място да се обърне внимание на това как вашата прогноза се сравнява с прогнозите на другите водещи институции. Вие предвиждате икономически ръст, че и другите институции са в същата посока. Също така е добре да се опишат факторите, които могат да доведат до надценяване или подценяване на приходите. Т.е. винаги ще оставяте една вратичка, защо и как може да не се случат тези неща, кои са събитията, които могат да доведат до влошаване на резултатите, да се спазват введените рамки на толеранс и да се обвърже прогнозата с бъдещите решения на общинското ръководство. Това число инвестиционни намерения, поемане на дълг, кандидатство на по-проекти и други подобни. И накратко това беше от нас, кое сме от идеи. Предлагам колега да чуе да нашето. Да, колега предлагам. Иначе да направи коментар. Аз благодаря на госпожа Канчева за препоръките в чисто теоретичен аспект, както ги изявах. Трябва да благодаря, че община Сопот през тези 3 години, 7-8 месеца, бедният анализ е най-приближен. И всичко това, като е средно времена прогноза, се е вършило и това е и следващото, което трябва да се направи. Ще стигнем до частта на капиталовите разходи и на прогнозата на чисто финансовите потоци, за които казахте и за така наречените вратички. Използвам случай, че тук е госпожа председател. Тя знае и този бюджет, колко вратички са предложени от мен, когато е изготвил докладната за бюджета на годината. Наистина да оставим какво да се е случило в община Сопот. Като чисто организационна стратегия за мен е било по-важното нещо, как да се случи всичко това нещо. Повече съм любител на MBA направлението, не че мразя цифри, на които сте ви повече представители. Но просто ми на сърце е МБА посоката. И за мен кмета много пъти ми е казал, че съм министър на финансите. Дори в финансите са по-атрактивни нещата, са по-гъвкави. Но за жалото по природа съм така устроен. Какво сега го дължа малко като обяснение на колегите, какво съм виждал и по други общини и повече съм човек на частния бизнес, където планирането отсъства както в частния бизнес, така и в общините. Вие знаете какво е да не среща в фонда, както тече. Това, което казвате, не ми стигна чисто техническото време. Най-успешният модел като чисто оперативно е така наречения финансов реинженеринг, съобразно с реалните възможности в общината. Като в различните теории, сега колко е в вид японско управление, пък сега не знам какво, пък кой как,
Но сега дължим да обясня на колегите за това, което казахте като модел на чисто бюрократично управление. Нямах време да им го обясня от първия работен ден, така наречените процесни групи, работни групи, в които да се избяга от чисто бюрократични модели за съответните отдели. Какво наблюдаваме в съседни общини, имал съм възможност от посоката на частния бизнес, да анализирам. Наистина, повярвайте ми, че нямаше никакво време да се обяснява това нещо и все още имаме чисто битовизми и конфликти, когато трябва това нещо да се наложи. Какво ми е коствало, аз се знам. Много трудно в една администрация, сигурно с опит ми прави изключение в други администрации, е да се намали типичното диференциране на тези посоки. Особено в нашата ситуация. Генерални изводи, нали, аз съм направил в тази разработка, която чисто теоретично наистина не ми стигна време, защото трябваше и с други неща да се занимаваме. За мен това е една лична емоция в една система община с оглед на ситуацията. И към момента някои от колегите продължават да се мислят, че като е нададен пост, там се получават това. Ти трябва да решиш в чисто оперативен, който се превърна в елемент на глобалната стратегия и няма време да го обяснявам на всеки отделен колега. Това, където казахте за капиталовете и за кредита, сте много права и това е начин. Защото в момента, казвам го от моя чисто практическа позиция, в момента царува едно имагинерно схващане, най-вероятно, че единствено нали, местната власт, бизнес проекти или европроекти, или както искате вие да разбирате добре какво споменавам, това ще промени много външната среда на самите граждани и на самата община. Но кредита, както ви казвате, особено възможности на фонд ФАР, аз от наблюденията ми, които през вас, общо взето се пренебрегват. Защото тези външни пари не дават тази чиста нетна стойност в високия добавък, който може да вземе от общината от един много по-изгоден кредит. И това е иновативният подход, който исках да го заложа като елемент след три инженеринга в Фонтана, просто наистина не ми стигна времето. Или простовато казвам, за да разбере граждана, когато факт дава 2 или 2% и половина и с един местни приходи и капиталните разходи могат да бъдат много по-прецизно планирани в разходната им част. Защото външното финансиране на дадена оперативна програма не е ми бил че въпреки. Даже тази слушах и за оперативна програма на регионално развитие, където колекциите са основния проблем, явно по какъв един начин. Това в приходната част на общината, така да го кажа по-простовато, няма тази принадена стойност, защото общината също трябва да се разглежда като бизнес организация и да се търси целият бизнес процес е подход до висока ефективност, което на мен отсъства в сващането на повечето така финансови екипи на общината. И за жалост не успяхме в този мандат в кредита точно го потърсим. Това беше големия шанс, който нямаше как явно да го обясня и на общински съвет и кредита отиде да погасяваме, вие знаете за какво ставаше въпрос. И не исках да го пиша тук като генерален изук, съобразно с желанията на сутропенци. И това, което има в инфраструктура, града ще има доста години с получените проекти в инфраструктура. Проблем да не ги изборявам, кои сега съм се опитал да ги загадна в някои неща в тази моя бърза така разработка, но ако Сопот има 3 или 4 милиона лева един кредит за един добър времеви период, 4 години, при едно добро планирано ниво на лихвената част, фонд фактор и най-добрата възможност, съм убеден, бъдете сигурни, подарете ми, че Сопот ще се реши основните проблеми, които пък външна среда ще доведат и те наречените фази приходи, не само като местни приходи на данъчна политика и така нататък. Нали? Добре ме разбирате какво водим в това нещо. В тази разработка
съм подложил основа бюджетите за 2015, която ние трябваше да завършим, 2016, 2017, 2018, като така екстраполация, която искам да кажа. 2018 не е най-милият бюджет, защото там направихме 96% събираемост на местните приходи. Само ще опресна данните, защото сте видяли ви в сайта на общината, или справките към МФ, които даваме, около 75% са към най-важните. Вие показателите в докладите, които изнасят Министерството на финансите, рязко се подобряват за 2018-2017. Абе, там сме големи приятели с бюджет. Там са 2 милиона извънредния приход, който доста променя картинката при съотношенията. За кои 2 милиона? За делото срещу спечеленото дело срещу съдебни изпълнители. Но ние за тази година имаме още 1 600 000 срещу същия съдебен изпълнител, защото той е забрал още и той да бъде на други. Скромно забравя. Да, но там сигурно трябва да направим една кръгла маса и на юридическо ниво, защото ние сме единствената община, която на това чест и блокира изпитките и така нататък. Нали, аз за това съм много в момента и вие знаете какви бяха разговорите, как сме ги водили през нощта и за мен това е наистина лична емоция. Другото, което аз знам как продължиха после разговорите и с Бати Кирчо, както си го казвам в Министерството на финансите, и с Сун Горанов и така нататък, и с Мусар Дончев, но глобалното, което трябва да се изведе като извод, това, което вие казвате, че на база на този ваш поглед и вие сте по-добри в теоретичните постулати хибридни анализ, Сопот трябва да има някои константни параметри, господин Петя, в които приходната част от данъчна основа не трябва да падат в следващите поне 15 години под 75%. Така е. И това нещо ясно трябва, господин Дойбов, госпожа Писарева, да се обясни, че това е генералният извод, който вече дай Боже да има и други икономически мислители, които нали, да приложат друга политика, но това е основата и като казахте за капиталовите разходи, нали, те също са много лична емоция. Сега не е въпросът да критикуваме държавата и методиките на сдружението на общините, да говорите с Министерството на финансите. И извънредните капиталови трансфери. Извънредните капиталови трансфери, но и в процента, който сме реализирали, защото е капиталът, разходите и възможност, и чисто юридическа въобщете. Сопот го знам от 2004-та, откакто е станал община. 2003-та, да. Но реален бюджет 2004-та, защото 2003-та не е бил реализиран. Процентът на капиталовите разходи е много нисък, не толкова поради липсата на пари и на възможности, колкото на непланиране на тези капиталови разходи. И си признавам, че капиталовите разходи за бюджета за 2016, защото той е свързан с чисто администриране, начин на узаконяване на този бъдещ разход, на нас не стигна времето, 2016 не ми се коментира, но пак ние сме имали сигурно в 2018 над 50 допълни за преминаване за актуализация на бюджета, за да го направим. И понеже нали, сега темата рано или късно ще се ходи някой в ЕРМ2, това е ясно. Проблемите, свързани с прибягането на пазара на труда, са ми ясни горе-долу. Нали? Не, че ги знаем всичките, но като чисто финансова част и чисто моделирано в бюджета на общината, са ми ясни. И наистина тези капиталови разходи, господин Дълъл, госпожо Кацарова, те ни трябва да бъдат по-малко от милион на година. Така че това е другия разход за нашата община. Всякото процентно съотношение, но бъдете сигурни, че... За финансиране. Не, говоря само от местните. Да. Да. Тук трябва вече да се търси начин на промяна на политиките. Да, имам предвид, както го казвам. Да. И нарочно не исках да го сложа в генералният извод, защото... Бъдете несигурни събития. Не е толкова. Те са сигурни събития. Там вече конструкцията, не мога да я кажа. Но това е шансът. Това е генералното. Като подкрепям професор Грозданов, че не трябва да се залита
да бъде политикен. За нас е важно да сверим от днешната среща часовния ефир. Може би станахме непослан, за което се извинявам. Подкрепяме и господин Владов, който така е личен сантимент към него, за пляскането и така, така ставихме за тези неща. Да, идеята е тук, че поне колкото и да изчистим външния фактор, съм се опитал да формулирам от моята призма, която кметът му благодаря, че ми е дал свобода в тази част да се работи. И това е минимумът, който е за опит. Нарочно не исках за капитала разход да гласува, защото ще да бъде в бъдеще на сигурно събитие, но не е изключено. Защото приходите, общо взето е по това, което наблюдава Министерството на финансите, защо не обичам си чисто акаунта на управлението. Не, че не го обичам, не ми е на сърце. Госпожа Андреева, като така веднага да прави фана. Да. Но идеята е, че тук е вече въпросът за новите възможности. И като казах, завършвам мисля, че една община трябва да бъде бизнес организация, опитах се лесно да го кажа, че тя трябва да търси нейното място и в апощете и в чисто бизнес направление. Е, има колкото общината да го служи. Е, има какво? Но въпросът, че това е наистина иновативно обяснение, колкото може да се случи съобразено с народопсихологията в Сопот е друг въпрос, но не е невъзможно да се случи и в такива по-малки центрове. Но общината има как да излезе на другия пазар. Има много форми, аз мога да дам много практични, но не е това е основното. Важното е да кажем, че има начина. И там да се генерират едни допълнителни приходи, като бъдете сигурни, че могат да бъдат не 2 милиона, могат да бъдат 4 милиона. И имам визия как да стане. Но въпросът е какви ще бъдат възможности. Да, въпросът е какви ще бъдат възможности. Малко ще го оставим като тайна, но не като тайна, не мога да го стане. Имам визия. Следващия мандат. Прекрасно много. За мен е лично дали ще присъствам или не. Решението ми съм го взел, защото взехме го по-старяви господинци. Не остава време за децата ли, че това е големият проблем. Ще изтървя децата, докато го правим гръзда. Така, благодаря ви, че ме изслушихте. Наистина се вълнувам, защото се замен вашето посетие и решава на сега. Няма да избра първата ми среща при вас никога. Така че благодаря. Добре. Нека членовете на фискалния съвет също да изразят мнение по темата. Може би имате въпроси, които така ще поставите пред фискалния съвет. По-добре е такава форма, отколкото ние да говорим по-общи неща. Да, никъде се свързваме с вас. Нека да преканим и медиите. Заповядайте, ако имате въпроси към фискалния съвет, към нас, с удоволствие, така че. Аз само медиите. Ми хареса медиите, не, това не е пресконференция. После. Аз съм на карта искам да взема отношение, защото ми хареса, това наистина ми трябва да се мисля, че една структура като община, общински съвет, като орган за взимане на решение, може да се разгледа и като бизнес структура. Казвам го, това не защото, освен че съм бил депутат, да съм и общински съветник и така нататък, знам от кухнята как и във времето тези неща се промених, какви станаха изискването, но от този момент е изключително важен и умен и по-смел. Това трябва да се отговори. Това най-трудно се отговори. Значи община, държава се гледа така с инерциално по един начин, но това, което казвате, е перпендикулярно на това, което казваме. Но все пак, за да напомня на обществото, бюджетите на общините могат да бъдат радостни, могат да бъдат огромен проблем не само за общината, но могат да бъде огромен проблем и за държавата, както казва господин председател, защото само ви напомням, при условие на валутен борд, Аржентина, валутен борд падна през бюджета на общините. Така че, както вашите идеи харесва прекрасно е, повтаряйте, трудно се разбира, ще ви разбират във времето и ще ви благодарят и няма да говорите за пенсия. В същото време трябва да се има предвид, че е другата гледна точка, която върху е така, ако разширите малко мащаба от община към национален мащаб, ще видите, че това е една огромна опасност за държавата. Така че
Браво на вас, това, което аз успях да видя без очила, ми хареса, аз с очилата ми надявам се много по-добре ще разбържа косте, но имам приятелство усещане, че ще слушате прекрасна работа, защото по този дълг, който сте имали и сега, тези адвокати, то се речи по самочувствие. Много трезва оценка. Много радва това и желавам още по-добре година. Ако има нещо кратко, ние сте тук ще отговаряме. Госпожо Андреева, заповядайте. Благодаря. Първо искам да кажа, че всички сме впечатлени от вашите резултати, най-вече от начина, по който сте се справили с тази печална известност на общината в преди няколко години. И действително това е една добра практика, която трябва да се популяризира, за да може и другите общини да постигнат тези резултати. Защото има много по-големи общини, които си позволяват да нарушават финансовата дисциплина и по този начин да ерозират и усилията на държавата, която полага всички усилия и спазва всички правила и дисциплина, доста от общините могат да подведат, нали, да влушат този резултат, включително в национален мащаб, както каза и Йонал. Така че е хубаво да се чуе за това как вие сте се справили и тази практика да се прилага и от другите кметове общини. Очевидно в голяма степен това зависи от личното желание, отговорност и стремеж на самите кметове и на общинския съвет. Сега имам един въпрос. Тъй като основното за благополучието на общината и за възможностите за развитие на общината са приходите, какви са перспективите в привличането на нови инвестиции и на инвеститори тук в тази община? Ами вижте, вие знаете, че на територията на община Сопот са едни от най-големите работодатели, като ВМЗ и СК. Които създават така една сериозна алтернативна заетост на местно ниво и за въобще като цяло за целия регион. Разбира се, винаги ние ще подадем ръка на нови инвеститори. Съвсем наскоро осъществихме подобно начинание под формата на публично-частно партньорство. Като отдадахме помещения за дългосрочен етап от време на общински помещения, в които беше инвестирано, частни инвеститори създадаха един невероятен търговски комплекс в съвсем близко разстояние от залата, в която се намираме. Общо взето търсим всяка една форма за развитие на града, да има конкурентоспособна среда и разбира се социално-икономическа среда, която да създава предпоставки за създаване на алтернативна заетост, за разкриване на нови работни места и абсолютно всичко, което е необходимо за развитието на една община като нашата. Има ли начин за популяризиране, дори в международни сайтове или по друг начин, така че да привлича хора, инвестиции, инвеститори, като възможности и бизнес? Разбира се, ние сме малък град, малка община, която сме създали предпоставки за развитие на спорт, на туризъм, на инвестиции. Това, което ми идва на децелека на първо четене, развиваме парапланилизъм, който привлича доста международни състезатели, хора от различни страни, от цял свят, които проявяват интерес да си закупят тук имоти, оставят средствата в местния бизнес, като купуват от местните магазини, ползват местните хотели и така нататък. Така че това е една от предпоставките. Иначе със сигурност има форми за популяризиране на общината ни. И сега, например, ще откриваме новия туристически център, с който ще разгърнем още повече нашия туристически бранш и ще създадем условия за по-голяма посещаемост на туристи, да рекламираме града и така нататък. Търсим всяка една форма, пак казвам, беше доста трудно, но когато човек е стъпил на здрава основа, има възможности за развитие и най-вече, че имаме волята като екип. И се радвам, че колегите са доста упорити и благодаря на тях, че успяхме да се преборим и да успяхме. Самия допълнен господин Дронов, ние сме на етап на приключване на общия устройствен план на община Сопот. Това е един много важен документ, в който вече и територията ни е ясна. Той предвижда онази част, която ще бъде чисто туристическата територия, но в предварителния проект, който разгледахме, има една
много сериозна територия, точно под вазовските машиностроителни заводи, непосредствено до ЖП линията, която трудно се ползва като транспорт от гражданите, но ще бъде изключително удачна и полезна, тъй като там в тази част, поне на този предварителен етап, предвижда така една много голяма територия за индустриална зона. Това ме навежда на мисълта, че когато приемем плана и той си стане официалният ни документ, тогава бихме могли много по-спокойно да кажем на бъдещите инвеститори, ето има е тази територия, може да мислите, така че предвижда една много голяма територия за индустриална зона, евентуално. Да. Ако може само. Значи, там, където казахте преди 2 минути да се върна и това, което питахте, предвиждате ли за инвестиции, значи, там е основният момент. А точно тънките неща, дали ще изтрине, нали? Там е и аз знам какво трябва да се случи. Това ще решава много. Да, той ще го решава ясно, но понеже, както кмета каза, тук са и други предприятия и аз ще се върна, че собствеността като чиста собственост имават процент, има някои идеи, които трябва да се свършат, но има какво да се свърши. Това е генералната концепция, после ще обясня не пред камера на лекта. Така, там Сопот може да вкарва в следващите 10 години по един допълнителни, не 2, сигурно 3 милиона. Да, и линията е елемент на тази работа, да. Защото ние сме център на България, добре го съзнаваме. Има някаква устройство, все още останало някакъв малък научен потенциал при вазовски заводи и така нататък. Има някаква основа, не е невъзможно да се привлечат други неща, но основата е там. Ако Сопот не потърси малко повече собственост по една или друга форма, аз имам начин да чувствам да си как да се случи. Това ще е голямото предизвикателство. И само още 10 секунди губа, така че взех думата. На Сопот основните проблеми не са дошли от тези допълнителни проекти. Основните проблеми, освен чистите нетни загуби по проектите, там е един друг генерален дълг, но то трудно беше и дълга да го обособим по чисти стандарти на Министерството на финансите, защото беше водена поне по проявата документацията и подаване на отчетки. Чисто на, как да го кажа, бакалска сметка, в Сопот са точно 3 милиона лева, като то не че липсват, просто се появиха като дефицит. Точно от това, че ние правим е този хибриден анализ, който говорим. И втълпявано, че основният проблем е дошъл от проектите. Точно от непланирането на разходи, на приходи са формирани на още 3 милиона, които се появиха вече като стъпихме след 2 години. Та, шансът е точно там да се привлечат външните инвестиции. Да. Че не е ли друга форма? Да, всички разбираме, че това е бъдещето. Да, не може държавата да финансира в необходимия и желания размер нуждите на населението и на хората. Така е. Това, което казва Националното сдружение на общините като обща визия и общи изводи, те какво казват, че то се формира на базата на някакви оценки на финансисти от общините и не случайно, когато говорих и за бизнес организация и бизнес визия, общината там трябва да се намери място. Да, държавата може да намери на тази подкрепаща и това трябва да се формира като по-нататъчна политика, но за взаимодействието държава общини. И това е новата перспектива. Държавата подкрепя, но не е основният донор на средства за общините. И за съжаление това разбиране още не може да се възприеме от повечето, дори дори кметове и дали общински съвети в страната. Има старото разбиране и мислени от преди и стоба, един, че държавата... Имам и казус с превозвачите, конкретно ми го казвам, има докладна на кмета от общинския съвет, за никаква сума е погледна към бюджета, има опасност, защото в община Карлово сме тук на смесена квота, те повече рейсно, ние по-малко се още удържим наши превозвачи. Той на годишна база му трябва 10 хиляди. Мисленето на местната общност, на общински съвет, че щом парите от държавата не стигат, значи ние няма да дадем. И примерно от държавата за тази дейност не добре планирано, но добре разделано 3-4 хиляди, въпросът от първо 10-12 хиляди и докладната не минава. Защото се възприема общата хипотеза, че щом държавата, както и в делегацията на така наречените заплати, взето от държавата, тя е крайно недостатъчна. Как ще направиш ти една модерна администрация с 600 лева? Това е абсурд.
ти трябва да вкараш докладната и се започва да се разсъждава в местна точност, че нагладиш чувството и те работи да се случва. Сега трудно да ни го прекараме някакво решение, да не го използваме, но общо взето, тук е другия няма, че общото глобалното е, че общините масово виждат практика, че що не община, трябва държавата да седи зад общината и да дотира ежедневните почтявки или недобори и така нататък. Това е, да, да, там е масовото нарушаване на финансовите правила за общините. Да. Имам още един въпрос, ако ме разрешите, последно, да, няма повече да ви... Може ли повече? Може ли повече? Може ли? Искам да попитам какво е бъдещето и перспективите, поне вашата оценка на ВМЗ Сопот. Защо задавам този въпрос? Всяка една община, където има много голямо предприятие, мощно предприятие, което изплаща, дава добри доходи на хората, се превръща в двигател за по-високи доходи изобщо в, на територията, в привличането на, на капацитет административен за общината в различните области и в привличането на хора. Или най-малкото да не напускат, нали, в, към големите центрове. Това са, дори да не бяха изследванията, ви го, всички го знаем, го разбираме, нали? То, изследванията само потвърждават нашето мислене и изводи. За това, това ми е въпрос. Разбира за ВМЗ Сопот. За мен ВМЗ Сопот е сантимент и много важен фактор на територията, като като икономически фактор в, на територията на нашата община, още повече, че по стечение на обстоятелства, преди да стана кмет, бях заместник председател на, на съвета на директорите на ДМЗ и ми е така тема, която винаги, винаги ще подпомагам с каквито и да е форми и, нали, винаги ще бъда съпричастен с ДМЗ, по просто причина, че това е най-големият работодател за региона, който се надявам добре работиме с ДМЗ. Общо взето те плащат не малко данъци на територията на общината. Те са основните данъкоплатци, които, нали, средствата, събраните средства от тях подпомагат изключително сериозно финансово състояние на община Сопот. И надявам се да има поръчки, да има работа, да бъде запазено като държавно предприятие, да не се допуска то да бъде приватизирано в никаква форма. И той има своите перспективи за много... На колко процента работи сега? Не мога, не мога да кажа, все пак той има ръководство. Доколкото чувам, работи добре, на много добро ниво, няма опасност. Така че се надявам да се развива в близките години и да поддържа военната индустрия както национално, така и на международно и на световно ниво. И разбира се, основно да създава и да отваря нови работни места. Да, точно. Да. Това е коментарът. То зависи от състоянието на кризата в Близкия изток. И факторите са много, да. Факторите са много. Но когато човек иска, все пак в един минал период от време, това предприятие беше допринасяше за широката промишленост, така че има форми да се търсят и други възможности. Само за секунда. Там също има много нови възможности при експониране към общинските финанси, не само като преходна част, като данъчна политика. Да, има доста. Аз мога да задава, както и вие не може. Аз го знам, но не мога явно да го кажа. Аз мога да го кажа. И съвета на директорите малко повече да е приобщен към. Ами, за жалост... Не, не искам коментар. Да. А да, благодаря. За сега нямам други въпроси. Ако има в течение на деня, ще ми позволите допълнително да се питам. Благодаря и аз. Други. Ясно е общото впечатление, че е много добра фискална дисциплина на местно ниво и сте постигнали забележителен успех с стабилизирането точно на общинските финанси тук. Само искам да питам, имате ли проблем с детските градини в София? Ами, с... На последните дни се говори за продължение тази връзка, но тук ми е интересно, защото се хванах, че сте намалили таксата с 90% от 2018. Абсолютно и с гордост. Интересно, какво е наложено? С гордост. Това е мой предизборен ангажимент, още преди да станах кмет, който беше заложен в
моята предизборна програма. Благодарение на прагматизма и благодарение на Общинския съвет, тъй като те подкрепиха моята докладна записка. Успяхме да ги намалим. Държа да подчертая, че бюджета на детските заведения на територията на община Сопот сме го делегирали още на втората година. Всяка една директорка на всяко едно заведение си оперира и си разполага с бюджета, да си го разходва по целесообразен начин. Наистина това беше огромно постижение, което успяхме да направим, да намалим таксите. Проблем, какво точно искахте? Не само достатъчно детски градини, места за децата, които да изпълнят. Достатъчно има, даже имаме методика, с която, нали, тъй като интерес е доста голям, тъй като само давам за пример само една съседна община, като е близост, която там таксите са доста високи и хората бягат от там и идват да се записват децата в нашите детски заведения, което е показателно и съответно ние сме изработили методика, която става подбора, за да няма спекулации. Дали хора от родители... Тоест, има класиране, всяко желаващо ми дете има място. Приоритет са децата на Сопот, т.е. родителите, чието постоянни адреси и други изисквания по методиката отговарят на тази методика, ще се възползват от тези детски заведения. Надявам се да дойде момента, в който да нямаме ограничения за бъдеще време, но все пак има доста работа. Все пак с този драстичен спад на таксата се покриват разходите и това някакси... Аз ще го обясня. Ще го обясня бързо. В детските градини на община Сопот ще има първо един генерален проблем, който е преследвал пак от злополучен европроект за енергийна ефективност, където трябва да се търсят около 2 милиона лева, за да подне парната инсталация. Ако че ви върши Европа е дал проект. Госпожа казва, че ме помни проблема с МРБ. Ще се спират имам порядък. Това е първият генерален проблем. Но при експонирано към таксите на детските градини, това, което ви питате, те тази година завършиха с преходни остатъци. Средно си я точно ще изложа, но около 50 хиляди лева на детски градини. Преходи остатък. Въпреки, че миналата година бяха на 50% от таксите. Сега, както и господин кмета каза, да, те са делегирани, но пак, когато казвам, че трябва да се търси гъвкавост и чисто МБР направлението, там се приложи гръв подход. С оглед на ниската демографска раздаемост и отрицателна прогноз, което е, така, целенасочен. Да, но искам сега да чуете и чисто финансовия подход къде е. До нас близо сме заоградени чисто географски от община Карлово. В Вазовските заводи много от служителите са жители на община Карлово. Те предпочитат да си доведат децата в собствените. И освен, че сме намалили таксите за нашите си деца, сопотенските, най-голяма част и децата на Карлово се пристигат, не само защото родителите работят в Вазовските заводи, но запазихме и другата такса да не се вдигне. И сега дължа има извинение на директорките на детските градини, защото пък те са на принципа колкото повече пари, още по-добре. Те това нещо отидоха да разсъждават за тази такса, не помислиха за другата. И общо взето със съседната община също доста процентно, а качеството в нашите детски градини не отстъпваме. И трябва да ви кажа, че чисто като абсолютна стойност, като видите данните, които събираме за 2018 и в момента за 2019. Това има време, да, още голямо впечатление, че намаляваме таксата за 90% и увеличаваме приходите от 60 на 80. Да, оттам дойде нещо. Да, оттам дойде. Това беше пенкия момент. Аз разбрах много бързо от поиските да ме хванете. Да, това е бизнеса в действие. Да, бизнеса в действие, за което говори за целият бизнес процес на подход и както професор Вазов каза за нещо там и друго. Оттам има какво да се вземе доста. Да, но вече на кой политик, как ще му вместе на управлението, ще му е визията. Ето, че има какво е бизнес там да се направи. А да не ви кажа, че и друго има какво да се свърши за детските градини. Още ем да е
така е приходи да не стъпва. Поздравление за вашата гъвкавост, инноватичност, мислене. Само да допълня. Я тръгвам тези резултати, които е да. Само да допълня, извинявам се, че ви прекъсвам. Освен тези привилегии, които успяхме да постигнем съвместно от специално целенасочено от немските градини, по повод демографията и това, което спомена и колегата, държа да отбележа, че ние стимулираме младите хора и въобще хората, които искат да имат деца, като увеличихме таксата, т.е. увеличихме финансовия стимул от общината, който го даваме за новородено. Първо аз го забавих в началото на мандата на грубо казано 200 лева, в момента са 700 лева, пропорционално вдигано през годините. И тенденцията е да стигнем и за бъдеще и до 2000 лева, не, с което да дадем още по-голям стимул на младите семейства. И по този повод, както казвате за привилегиите, имаме амбицията в новия бюджет, разбира се, предстоят местни избори. Ако народа реши отново да ни гласува доверието, съм решил да заложим средства, с които да направим градския транспорт между Сопот и Карлово от квотата на община Сопот безплатно, което ще е още една социална привилегия за нашите жители. Абсолютно, да. При тази активна дейност и движение и комуникация между двете общини. Добре, следващото посещение ще отчете дали има резултат от тази мярка върху прираста на населението. И това е малко по-бавен процес. А затова казвам на следващото посещението. Да, да, там скирано. И тук е джендърството го няма. Така че има. Така е, се здравят. Традициите. Други? Процент важно, вие. Еми, аз не мога. Като ваш почетен граждан, като ми скажете, да уважаваме така също да направите. Аз за залата е свързана с... което ставах един от най-милите моменти в моя живот, за мен значимите. Тъй като аз знам много неща, затова мислено съм мълчен и задам въпроса. За да изглежда, че съм поставен. Не е само в реда на шегета, аз ще говоря с така по-висши съдебни органи, ще измислям някакъв, не знам, принос за общината. Мисля, че в историята на България вие сте първите, които сте осъдили съдия изпълнителя. Да, това е прецедент. Преди 4-4-та година. Преди 4-4-та година, не сега. И тъй като аз съм пострадал от съдия изпълнителя, този факт ме прави щастлив, това е реда на нещата. И аз благодаря. Нищо няма да ви кажа. Вече председателя има. Вие следвате. Професор. Колкото и се стараем да го отправим, все пак трима души са отмати. Да, даже вие казахте за изборите, дали ще ви избират. Ако не, заповядайте в Пловдив. Ние имаме нужда да бъдем, моля ви, така просто очаквайте. Да. А както конфликт? Се казва, Ники, какво ти е за да бъдеш финансов министър? Остарел. Малко без тега. Ами добре. Само извинявам се, аз съм и пиема общината по родинската числова структура. И да питам някой от журналистите за някои въпроси. Не, може ли да не е тук идея? Не, не, не. Сега да извън. Това ще стане конференция. Да, добре. Не, не, не. Не сме дошли, но сме кашо там и за мен кашо отговаря на въпрос. Не може, господин Тасим и госпожа не е. А, може и те, но не, не председател. Да. Тогава се разбере... Ние сме Френго повече. Добре, ами в такъв случай, още веднъж от мое име, от името на цяла общинска администрация, от името на жителите на община Сопот, искам да изразя своята благодарност за това, че вие дойдохте в нашия град и за нас е огромна чест и привилегия, че имахме възможността да се докоснем до вас, да чуем вашите съвети, вашите препоръки, анализа, който като цяло правите за община Сопот. И искам да знаете, че не знам дали това е първият форум, първо ваше изнесено заседание в някоя община, но мисля, че е добър пример
за продължителна практика за бъдеще и със сигурност се радвам в следващ период от време отново да ни гостувате и отново да бъдете наш колектив и ако някъде сбъркаме да ни поправяте. Знам, че всеки един от вас е изключителен професионалист и ние сме много ниски да даваме каквито и да е коментари и да правим квалификации за каквото и да било. Но все пак ви благодаря за всичко. Бъдете живи и здрави, вие и вашите семейства и до нови срещи и отново заповядайте в Сопот. Благодаря. За тази любовност.